А сега, уважаеми зрители, сменяме рязко темата. Отиваме към една потребителска такава. Спад на цените на краставиците, брашното и олиото. Това показва официалната статистика. Покачване пък има на доматите, картофите и зелето. Междувременно от Националния статистически институт отбелязват и забавяне на инфлацията. Има ли надежда да ядем по-евтини плодове и зеленчуци в разгара на пролета и за Великден? Отговорите ще ни даде Биляна Борисова. Биляна, здравей! Ще разберем Великден не само след две седмици, но пък преди тези две седмици, какво се случва с цените на плодовете и зеленчуците? Николета Методиева. Добър ден. Цените към момента всичко е както е било до сега, даже учудващо преди празниците. Имаме спад в цените, което българинът не е свикнал с това нещо. Обикновено всички знаем, преди празниците цените са главоломно нагоре. Напротив, сега в момента, въпреки навлизането на българската стока, цените падат, което е много добре за нас. На кои продукти падат? На кои плодове и зеленчуци? Значи имаме навлизане на българска стока, една краставица. Това също не е българска краставица, гръцка краставица, български домат вече имаме. Всички пресни зеленчуци, които са традиционни за великденската трапеза и салата, са български и държат много хубава цена, ниска, очакващо преди празниците. Падат цените на краставиците, падат цените на доматите, падат цените на лука, на зелената салата, репичките също падат, което е много добре. Пресните картофи, каква е цената? Пресните картофи започнаха да влизат наскоро в пазара. Знаете, доскоро се носеше слух, че те са с доста висока цена. Сега започнаха да падат. Цената в момента е на по-дребничкия картоф 5,90, едрия картоф е 3,90. До преди две седмици цените бяха доста нагоре. Да попитам и тази жена. Здравейте! Какво си купихте сега? Домати и краставици. Цените как ви се струват? Еми, в предвид труда, който се полага, за сега горе-долу нормални. Сега, в крайна сметка, аз също вкъщи си отглеждам зеленчуци и знам какво представлява, за да стигне до тука. Да. А предпочитате българска краставица или... Разбира се, че винаги българското се предпочита. А цената, ето виждам на българската краставица 3,60, нормална ли е според вас за този период на годината? И малко завишена, ама в крайна сметка, когато трябва да се храни човек, си купува сега, то да. Не може да се лиши човека от абсолютно всичко. Така и от прясна салата. Какви са очакванията ви за до Великден? На къде да вървят цените? Аз лично не мисля, че до Великден ще имаме покачване в цените. Напротив, смятам, че цените ще продължават да падат, тъй като виждате какво време ни изненадва. Мисля, че всичко, което предлагаме в момента, е на доста добра цена и силно се надявам, че цените ще продължават да падат. Надяваме се и ние като потребители, дано да ядем по-евтина салата за Великден и въобще за напред. Да видим дали ще е толкова евтино след две седмици отново, когато вече